Тази събота очаквайте. Тя ми казва, че на ден по няколко пъти минавате през нейния двор. Кое е твой двор, ма? Това е мой двор. От тук на надолу е моя. Ясно ли тебе? Нямаш право да ми минаваш през двора, бе. А в неделя... Имате ли пушка вие? Нямам пушка. Не бяхте много убедителен. Значи законен овец съм. Да го. Но не съм стрелял. Предстояща по BTV Cinema. Съдебен спор. 11 часа по Нова. Този октомври воденето на Дневник се връща на мода. Мило дневниче. Само че един поглед вътре може да те накара Вампир. да го четеш до живот. Дневниците на вампира. Предстояща премиера по BTV Cinema.